Здравейте хора, аз съм Мишо Games BG и днес ще играя една игра, която се казва GTA Vice City. За тези, които искат да играят, изтеглите я от Mobile Genius. Показал съм как се тегли тази програма. Тя е за тези игри, които са, трябва да ги купиш и ти си ги взимаш безплатно от тази програма. Имам един приятел, който е с iPhone, за него не знам как може да се изтегли, още сега казвам, той се казва GoGoBG. iPhone-ите са много сложни, просто не знам. Но тази игра ще има поредица, ще минавам мисии. О, не, бягай! Майко, така ми се разтреси екран, ако видяхте. Така, ще ти напиша. О, тази мисия знам, сега трябва да гоня някакъв... Не, обърках се. Този клип няма да е много дълъг, ще бъде кратичък. Маля, как се чува, ако го чувате. Имаше много трудно мисия с едно малко хеликоптерче. Много е трудно. Тя някъде през... Аз пък аз какво говоря, той поседна. Като мина няколко мисии след това и ми излиза една мисия с хеликоптерче, която е мега трудната. Тук. Опа. Бе го той късът не бяга той. Те ги знам. Какво ще да направим? Трябва да отидат на жилището на картата. Мале, хубава кола. Не е много хубава. Хубава е. Чакай, братчет, къде отиваш, бе? Къде отиваш без мене? За кой избяга, бе? Ласа в колата. Яка кола, но тази е по-яка. В тази поредица ми се... Виждам тук само някакви хубави коли, които го открадна. Сега се качвам, те бягат. Не иска да ги возя. Защото знаят, че не мога да возя хубаво. Така, забравяхме, трябва да отида по това жълтото. Където го виждате на картата. То се пада. Тук ще се паркирам тук колата. Така. Да, ето. Това ще трябва да го гоня. Газпач. Мама, ще убиш ли? Ти ме ще убиш ли? Стой. Бягай! Защо трябва да го убивам? Не.
Но трябва да се качим в тази кола. Добре. Ти ли ще караш, брат, или аз ще карам? Значи аз ще карам. Ну, ме хванахме. Сега къде трябва да отида? Не се знае. Мале. И да, сега ще спирам клипа. Това беше от мен. Надявам се клипа да ви е харесал. Ако е така, гледайте го, абонирайте се, лайквайте, коментирайте и чао чао.